Значи, само да рекапнем набързо какво ще правим днеска. Ще използвам Amazon Q да ни даде малко ideas в... като помислим за Software Development Lifecycle. Сега сме в началото в планинг. Трябва да измислим. Това ни е задачата. Имаме много документи в компанията и искаме някакси да ги успеем да ги процеснем. И ще го направим това нещо с AWS сервиси, обаче не само с AWS сервиси. Сега няма да ви продам света. Всички AWS сервиси, с които имаме, ще използваме сивото вещество. Ако има начин да екстрактваме дейтата локали на компютъра, примерно ако има някакъв Python library да ни помогне да екстрактнем дейта от не PDF, да кажем PowerPoint presentation или нещо такова, ще го ползваме. За да спестиме и пари и ресурси компютърни и така нататък. И сега първата дилема, която имаме тук, е, че не виждаме къде е Amazon Q. Ето тук. Сигурно ще има някакви предишна информация. Сега ще видим дали мога да направим нов чат. Да, благодаря. Направо да ви дадем микрофоните и ще ги правим заедно нещата. Не, ще ги правим заедно, защото сигурно ще блокирам някъде. Лайв демо, извинявам се в аванс, нали, сега знаете как стават нещата. Винаги нещо се щупи лайв. Но първият въпрос, който имаме тук е какво имаме на разположение. Имаме много файлове и може да напишем така have many files. PDF, PowerPoint, audio, video files. Is there any AWS services which can help me extract text based on the file type? И просто правим един conversation и казваме, и това никога не съм го правил между другото, не знам какво ще отговори, сега ще го мислиме заедно. И може да е малко по-бавно, сега извинявам се, понеже е лайв демо, нещата ще се случват малко по-бавно, ако ви се доспи, има кафе отвънка, ако ви стане скучно, ще ви разбера, няма ви се разсърда. Но в лайв демо нещата имам и Wi-Fi тук, така че могат да станат малко по-бавни. И ето, примерно, тук ти казва, да, имаме, нали? Сега може да използваме TextTrack за PDF-и, може да използваме Transcribe за speech to text, пак Transcribe за видео. И какво ни даде? Comprehensive Solution, Processing File Types, ще ни трябва S3 bucket, затова съм съгласен, че ще ни трябва Lambda Function, DynamoDB. Тук вече тръгна малко да задълбава. Аз мисля, че ще го караме по-леко. Добре, чакай сега да видим какво ще пишем. Окей. We want to use... Я да направо да го направим в проект. Чай да отворим един код каталист. Всъщност, я отворим едно GitHub. Ще се опитам да го комитвам лайв, ако има някой с компютър, мога и лайв да го пулва кода. Обаче за целта... как ще го кръстим? AWS Community Day BG24. Окей, Create Repository. Тук сега малко ще трябва да хакна Amazon Policies, не ме издайте на моя шеф, обаче ще трябва да го направя това репозитори да е private, иначе няма да ми позволи да го даунлоудвам, което не ни трябва. Source code. Community Day. Окей, ще го правим в каталист, че ще е по-лесно. Ще го деплойна после в GitHub, така че ако стигнем до successful продукт, ще го имате за референс. Тук имам сега два спейса. И причината, защо имам два спейса, всъщност аз съм правил подобни проекти, не точно той, други. И днеска сутринта в 6 часа сутринта осъзнах, че съм ги правил на free tier до сега изцяло. И го разбрах това, когато тръгнах да асайнвам issue в код каталист на GitHub репозитори, за да видя дали работи. И ми каза, че имам само 5 на месец и бях малко шокиран. Но да, free tier идва с някакви limitation, обаче трябваше да направя identity center и така нататък, така че беше интересна сутрин за мен. И сега, spaces,
Чай да го отворим. И тук ще създадем едно репозиторий, ще го ползваме него, че ще е по-лесно. И после ще го линкнем към GitHub. Security is job zero. Create един project. Ще принявам код. Start from scratch. AWS Community Day 2024. И сега тук създаваме, нали, репозиторий. Това е код commit under the hood. Но вече не се занимаваме с код commit, занимаваме се тук на по-високо ниво, ги правим нещата. И вече може да правим различни тук. Ние в момента само това ще използваме, само source control репозиторието, но тук можеш да си създаваш вече dev environments, да правиш workflow за deployment и така нататък. Ще кликнем репозиторий със същото име. И това, което ме изкефи тук е, че примерно в GitHub сега като си направиш репозиторий, да го клонираш, трябва или да си задаваш SSH кейове, си правиш session keys и така нататък. Това сме го улеснили. С идеята, че ти даваме възможност директно да генерираш токен. Little things make the difference. Виждате ли тази конзола добре? Да го зумна ли малко? Okay. Така сега ще генерираме един токен. И това е от тук насетне ще мога да го комитваме кода, да знаем, че го имаме. И сега какво ще направим? Ще отворим един проект тук. Това ще го затворим, не трябва. Айде, не. Мисля, че macOS са го оправили това нещо, да разберат какво е fullscreen, но не винаги работи. И сега ще отворим. Може би ще ми трябва мишка обаче, приятели, защото ще е трудно иначе. Имаме репозиторий, може да пуснем Q вече тук да си говорим и да кажем, примерно, тук вече говорихме, дай да видим, да продължим разговора. Нали, това, че говорихме в друга конзола, не означава, че разговорът няма да е тук. Значи може да се задвижим между сервисите и пак ще си имаме информацията, която имаме контекста. И сега тук може да кажем I want to write a Python project to process such files. Is there any software design pattern that could help me implement such functionality and chain different AWS services to process the data. And by the way, I want to also summarize at the end with Bedrock. Има малко грешки тук, сега колко е? Ще ни разбере. Тук сега какво се надявам аз да ми отговоря, да ви кажа. Надявам се, че ще ми каже, разбира се, има нещо, което се нарича Chain of Command или Chain of Responsibility, Design Behavior, Design Pattern, който може да ти помогне за тия работи. Да, не някакъв друг. Ето, Chain of Responsibilities. Pattern can be useful to process multiple AWS services. Това ми е любимия патърн. Аз след това малко фреймнах конверсейшъна тук, но идеята е, че като се замислите в AWS имаме много building blocks, нали? Имаме всички тия AWS сервиси и те имат някакъв много beautiful UI тук в конзолата, обаче имат и много APIs. Нали? Можем да ги ползваме като microservices. И сега идеята е обаче, ако имаме такъв таск,
Нали? Знаем, че ще използваме повече от един AWS сервис. Как ще го направим? Кажете ми вие. Добре. И какви AWS сервиси ще ползваме? Ще трябва да ползваме някакъв orchestration, нали? Ще трябва да ползваме нещо там. Step Functions, добре. Обаче Step Functions ще ти даде да ползваш SDK Integrations, което го казваме за всеки AWS Services. И това ще е Asynchronous Invocation на всеки един от този AWS сервис. И ще трябва да имплементираме някакъв полинг механизъм или някакъв wait, докато изчакаме процеса да свърши и така нататък. И не знам дали си правя такова нещо в Step Functions. Много е красиво, като го гледаш, обаче в един момент неминуемо ще изпаднем в дилемата, че ще трябва да се бориме с JSON пад като луди. Да парсваме резултати и и да, Step Function е добра опция, но когато имаш повече асинхронов такъв процес, аз тук искам да го направим малко по-синхронно, за да е малко по-тайт. И това викам, че ще го направим с Chain of Responsibility, защото ще ни помогне, обаче да кажем, че не знаем нищо за Chain of Responsibility. И сега какво ще направим? Ще ходим в ID-то и ще питаме Q. Project in Python. И ще кажем, това е абсолютно празен проект, така че нямаме никаква folder structure, нищо. Тук сгенерирахме 300 кила код. Сега ще гледаме какво се направи. Сега тук няма да се пускаме в четене. Надявам се всички сме технически лица, направо ще гледаме какво ни е предложил. И тук ни казва, добре, ще имаме source folder, ще имаме handlers. Значи handler е основен компонент в Chain of Responsibility, ако не знаете. Идеята на Chain of Responsibility е, че можеш да напишеш много малък дискретен код, но го пишеш по специален начин, така че да можеш да ги закачиш едно след друго. Да имаш различни, това се нарича handler. И съответно можеш след това да закачиш хендлър да екзекютне код и след това да го пасне на следващия хендлър да екзекютне код и на следващия хендлър и така нататък, докато не свърши чейн. Просто правиш чейн. Кажеш, това ми е първия хендлър, next is gonna be this one, next is gonna be this one, next is gonna be this one. Okay? И по този начин можем да конструираме, нали, примерно ако става въпрос за PDF файл и ако имаме хендлър за TextTract, ще кажем, ми използвай TextTract. Ако е аудио или видео файл, ако имаме хендлър за Transcribe, ще кажем, използвай Transcribe. И така нататък. Малко ще е тежко, знам, аз след обяд да говорим за код, ще е малко тежко. Система е 400 level, така че трябва да сме... И така, и сега тук ни е дал някакви тестове, readme, requirements, добре. И сега тук ни е дал един base handler, който какво има init, има setNext метод, значи това ще е много важен метод, защото така ще казваме кой е следващия хендлър. И тук имаш handle, къде че нали, основния код, който ще пишеме. За това нещо и тук ни е дал infohandler и така нататък. И айде да го пробваме това нещо. Какво? На ръка ли ще го напишем? Що не? Handlers, окей. Има. Искаш ли да я ползваме, обаче мога да отнеме малко време, ще трябва да пиеме кафе. Защото ще ползваме dev. Нали, мога да ползваме dev, да го направим ли? Ще го правим интерактивно, така че вие трябва да участвате. Кажете ми, начин едно ще го правим the dummy way, едно по едно ще ги въведеме. Или начин 2 ще викнем dev function и ще кажем, това ти е контекст и я ги напиши всичките тия неща. Добре, ама ще отнеме малко време, затова ви казвам, защото е малко по-бавен процес. Нали. Това е разликата между презентация и лайв демо, че нещата ще се случват по-бавно. Хубаво, да го направим така. Dev. Ще кажем, based on the above, implement the chain of responsibility. Also, with the proposed folder structure.
also write a handler for, да кажем, Amazon S3. Ама тук сега нещо ми хрумва. Значи, ще кажем тук, че ще ги направим тия неща, ще пишем на Bedrock, ама след това трябва да запишем някъде данните, нали? И ще кажем, че това ще е S3. Къде да ги записваме? Или локално. И две ще ги направим, ако има време. Значи, и като се замислиш, нали, сега процеса какъв е, имаме input, това са ни файловете. Значи, първото нещо, което имаме е тук, ще го кръстим екстрактор. Нали, екстрактва текст от файлове. Тук ще имаме нещо друго, което ще го наречем процесор. Чакай сега, че тук някой ще ми се разсърди, ще му крие експертните кодове. И тук ще имаме writer. Тук може би ще имаме reader. Нали, защото трябва да го прочетеме файла, ще го изтракнем текста, ще го процеснем с Bedrock и ще го запишем. Давай. Чакай сега ги напишем тия неща, не какво ще ни измисли. Така, ще кажем. Okay. Also, кирилица. Ще ни разбере сигурно, ама да не рискуваме. Also, divide the handlers in the following groups. Readers, reading data from files, processors, extracting text, summarizing text, writers, writing text on S3 local files. Това ли бях сега? Какво имаме? Reader, екстрактор. Имаме екстрактор. Добре, значи reading files. И то също readers, extractors. Окей. Айде да видим какво ще. И сега пак този процес, нали, ще аплоудне кода ни, обаче може би видя, че сме с празна репозитория и реши, че няма смисъл да свърши тази работа. Това ще е amazing, ако е толкова умно. И сега ще генерира код, ще отнеме някакво време. Така че дай през това време да брейнстормаме какво правим. Точно, да. Но да, обаче ще го направим по такъв интелигентен начин, че няма да трябва да пишеме код всеки път, когато трябва да го правим това нещо. Нали, примерно това после мога да го ползваме за всякакъв use case. Нали, примерно мога да го ползваме за утре, да кажем, компанията ти има use case да транслира файла от един език на друг. Нали, ще мога да го ползвам, просто ще си направим chain, ще кажем, ще използваме translate in the middle. Има. Да. Обаче тук първото, което искам да разбереш, че това е така наречен Amazon Q Agent. Значи тук какво правим е, че зипваме този код и го качваме на Sandbox Environment, където ние по Manage Way генерираме този код. И начинът, по който ние го правим това нещо е, ние съобразяваме какъв ни е контекст window и правим execution план и екзекютваме различни Large Language Model Invocations. Нали, ще разбиеме задачите на малки задачки, така че да могат да бъдат хендълнати от код. И другото нещо, което е важно и което така се връзва с това, което ви казах, че Q е на най-горния стак, няма да разбереш кой модел ползваме тук, дори аз не знам, но Amazon Q, това workflow, което сме направили, на базата на задачата и на сайза на тая задача, ще прецени за всяка задачка кой LLM да използва, за да даде the best result. До сега не ми го е дал, дай да видим сега, може да го даде. Чакай сега да видим какво ни даде тук, окей. Направи някакъв main function, което е интересно, добре, file reader, extractor, text summarizer, local file writer, S3 writer, set next,
Това изглежда добре на мен. Ето сега, това е main метод, който вече прави чейна. Значи направи ни handlers, даде ни абстрактен клас, който ни дефинира методите, които искаме. И сега най-вероятно тук е имплементирал. Да, ето виждате, че тук има, нали, всеки от този handlers нали, екстендва base handler и има handle function. Нямаме setNext, защото setNext е такъв в абстрактния клас. Не ни трябва да го имаме, де факто. Имаме FileWriter, TextTract, Request. Това изглежда много добре за мен. Тук не е използвал bot от 3, но това ще го оправим после. Добре, аз съм happy с този код. Happy? 1, 2, 3, sold. Тада, 7 files. Добре. Значи имаме тук някакви handlers, base handler. Чай да видим точно какво написа, че беше голям код. Да го изтестваме. Окей, сега. File, TextTract, окей. FilePath. И да напишем един текстов файл. И ще го сейвнем. Downloads. Добре, ще сме малко по-old school. Аз ще ползвам на... Това вече го имам. CD, текст. Не. И сега ще кажем това къде е. Users. Scan, download. Окей. И сега дори да го направим напълно работещо, вече виждаме, че имаме прогрес за колко време тук, за 5 минути. Сега видим дали работи. Обаче ще видим какъв чейн направи, защото ми се струва, че е малко. Добре, ще имаме file reader, ще екстрактнем текст, ще го summarize-нем, няма да го пише в S3, айде да направо го принтираме след това. Тук ще принтираме. Ще го правим? Да, това е така. Чакай сега да видим какво прави ридъра първо. File reader. Сега те вече тук ни взе за... Чай да го седнем в queue. Refactor this handler to read file content from the request file path. Не, това използва API. Значи, това в момента го пратих на API на Amazon Q, избра LLM и затова отне малко повече време. Иначе какво можем да направим тук, ама нямаме достатъчно контекст, разбираш, иначе можеше да му кажем така implementing local. Чай сега, какво става тук? И сега ако го нямахме този код, дай сега ще. И тук сега ни даде някаква идея, която изглежда добре да ти кажа. Единственото, което нямаме е, че трябва да викнем супер класа, в ретар. Как се замислиш? Но той нямаше този контекст, затова не успя да ни го даде. Но тук казва, окей, FilePath. Това ли ни е обекта? Я да видим FilePath. Добре. Значи, ще го запише. Дай да видим какво прави екстрактора за всеки случай. Това ще е процесор, текст екстрактор.
File content. Еми окей, но тогава ще трябва да го запишем текста в file content. Write the text in request file content. Трябваше да напишем табулация. Ето. И след това ще го пратим на следващия. Ето, даже тук ти казва printing, да ще му сложим някакъв дебъгинг. Ай, с тия толкова си навъкъл. Да, сори, не ми казвам, че съм от PHP background, значи... И тук имаш колко... така, добре. И сега в екстрактор какво правим? Екстрактваме текста, да го принтнем, да видим, че става. Да. Не, ето ли не. Така. Добре. И main, да кажем само тия двете неща, първо да ръннем, да видим какво ще стане. Добре. Тук ли го направихме проект? Добре. И сега ще фейлне Dramatically. Какво каза? File reader. Cannot import file reader. Init нямаме. Да. Нямаме init, да. Че сме лези, ще му додавам. Да, ще помогна, ама да го направим направо в Qt. Добре, айде. Тогава няма да правим... така ще направим. И сега Q също така има контекста на това, че сме отворили този window, нали, и всичките файлове, които сме отворили. Между другото, дори да не селектираме кода, ще разбере, че сме отворили тук нещо и че нещо не е наред. Не. Разликата е следната. Zip е когато правиш Q-Agent. Тогава очакваме, че ще ни трябва много компют и ще ни трябва дълго време, за да процеснем на това нещо. Затова го зипваме кода и го слагаме. И тогава има целият контекст. LLM има целият контекст на твой проект. Transform прави същото, нали, качва целият код, за да направи Transformation Workflow, което е друго workflow. Аз съм направил def явно, така че е решил да го зипне кода. Май няма ни стигне времето, обаче аз съм бил оптимист, че ще успеем за един час да свършим работата. Нищо не, аз ще ви дам готов проект. Не мисля, че не съм готов, дошъл подготвен. Това е малко досадното, че бавничко като правиш. Явен са, какво ни каза? Change file, main. Това според мен е глупост, което направи. Чакай сега малко да му дадем чат просто. Разбрахме какъв проблем. Айде, успяхме. Я да видим какво стана. Q между другото генерира глупост, както видяхте. Значи ще да върна един ред назад. Всъщност не е глупост, нали? Можеш така да го направиш, да кажеш, че го импортваш FileReader, аз FileReader и тук е FileReader. Но очевидно първият път, като генерира код, беше малко глупо, защото не използвал FileReader, което ни е името на класа. Но пак, нали, ни помогна. Окей. Сега, да му кажем така.
create a S3 writer handler, which will take the file path from the request and write the data into S3. The file path will contain full S3 URI, like S3 example. Чай напишем първо writer, поне да имаме нещо юзва. И това се надявам, дето не отне толкова много време, това е добре. Добре, я да видим. Добре. Какво ще имаме? Boto3. Да, ще имаме Boto3 URL parse. Надявам се, че имам дава library. Set next. И ми не го направя като хората. The base handler. И сега съм селектирал текста само да съм сигурен, че ще го направя като хората. Но вече му давам контекст, нали? Защото той ми написа ми класа, обаче не беше имплементирал base handler, значи няма да е част от нашия проект. И затова казвам, че LLM няма да ви замени работата. Нали? Нека бъдем реалисти. Нали? Не е толкова умен. Това е junior developer. И ще трябва да имаш reasoning с него, ще трябва да му кажеш, не, правиш глупости, трябва да е по-различно. И така нататък, що пък ми дава? Явен всяко направо, казал е base handler, добре, Boto3, клиента, не знам, защо ми го дава с relative path. Имам идея, що, защото сигурно мисля, че ще го правим на пакет след това, но окей. Super neat, окей, self S3, окей. И ми хубаво, да го пробвам това нещо. Има копи. Дай пробваме го запишем по S3. Къде са writers? Добре, той ни направил S3 writer, но той не направил. Само, че тук ще сменим файлпад, защото файлпад вече го имаме за input файл, нали? И трябва да е нещо друго, така ще му кажем, че това е output файл type. Output файл type. Проверява дали започва с S3. Така. Добре, self-restring, окей. И тук всяко имаме S3 URL, file content. Окей. И това ми изглежда добре. Чай да видим дали имаме S3 bucket тук. Да, ще има. Окей, сега ще кейтнем един бъкет, ще го наречем AWS Community Day 2024. И сега, колко от вас знаят дали това ще проработи, ако нямам никакъв AAM? Обаче мисля, че имаме AWS CLI Store. AWS. Значи имам CLI installed. Ще проработи ли? Да, защо? Така. Значи като ползваш Boto3, по принцип имаш възможност да използваш STS, нали, Security Token Service и така нататък, да използваш AEM Role, но има такава иерархия. Нали, ако не използваш това, ще се опита да види дали имаш Default Credentials и така нататък. И сега, понеже нямаме много време, ще ползваме Default Credentials. Добре, какво имаме? Output файл, файл контент и така нататък. Добре. Къде ни е main файла?
Не. Така ли, когато сме Writer? Добре. И сега какво ще имаме? Ще свършим с много basic демо, обаче аз ще ви дам линк to GitHub проект, който съм го написал и който ги прави тези неща. И пак ползва Chain of Responsibility и Disclaimer ползвах същия Q, ама отне повече време. Така че да ще видим какво ще стане. Не, сега ги измислям на момента. Нямам ги промптовете, не. Ама там го писах на... Просто в свободното си време реших да си поиграя, да видя колко мога да направиш с Generative AI всъщност. Добре, явно сме имали това нещо. Accelerator. Не. Какво стана? Кажи пак, че не те чувам. Да, тук го дефинираме. Не, аха, добре, да. Правилно. Добре, значи четеме файла, екстрактваме текста и след това правим x3 local file. Не, то трябва да е extract set next s3, нали така? Ако правим chain. Всъщност. И тук трябва да е така всъщност. Файлина. Не. Така е другото. Абе, чакай да го направим като хората. Защо се занимава? Така ще стане ли? Accelerator. Така ми изглежда по-интелигентно. Не знам какво мислите ви. Я да видим какво ще стане. Трябва да му дадем обаче и output файл, нали? Accelerator. Добре, как растихме бъкета? Така е. Да, добре. 24, добре. И поне това, ако направим. И сега ще стане. Writing successful. Няма да видим moment of truth. Та-да! Добре. Има 13 байта, трябва да има информация. Да видим. Да. Добре. Мисля, че ще го ръпнем тук, защото ни остават само 8 минути, но това, което ще ви покажа е първо самия проект, който съдържа целия source code. И ще ви го дам да си го снапшотнете, имам го на... Това е целият проект, който го кръстих Amazon Chatbot Summarize нещо си. Generative AI генерира readme-to, как може да се сетите. И тук съм имплементирал доста от тия сервиси. По същата логика, с Chain of Responsibility имаме Transcribe, Extract, Comprehend, Bedrock, S3 и така нататък. И съм ви дал екзампъл тук как можете да го използвате. И тук екзампъл, който съм дал е с YouTube, обаче пакет, който използвах в YouTube, вече те го спряха, нали? Малко грей area е там. Но ви давам екзампъл. И примерно мога да ви дам Real World екзампъл. Сега самия проект ще го стартираме. И тук имаме един main script, чай да ви го отворя, да ви го покажа набързо. Всъщност аз мога тук да ви го отворя. Той малко е дълъг. Но прави следното нещо. Първото нещо, което ще направиш е детерминейтне какъв е файл пата, който му подавате. Нали, дали е YouTube, дали е HTTPS 3, имам тук различни MP3 файлове и така нататък. Исках тук кейс да използвам, но явно този Python version, който аз имам, няма възможност за кейс, така че изглежда малко лейн този код, но нямах друга алтернатива или поне не се сещам.
Тук вече конструираме чейна на базата на това какъв файл тайп имаме. Дали е мултимедиа, дали е нещо друго. Даже тук съм пробвал с Code Whisperer, с open source модел, имаме други такива опции. И тук вече отдолу имаме prompt handlers, имаме даже възможност да си пишеме сами промптове. Тук в prompts имаш default prompt, в който просто трябва да му сложиш placeholder, където ще се замести с екстрактнатия текст. И де факто това какво ще направи, ще разбере какъв ти е файл, ще екстрактне дейтата, ще стартира Bedrock с промпта, който имаш и ще изплюе резултат. Айде да го видим как работи в действителност. Мисля, че тук имам един фолдър на Structured Data. И сега тук имам много файлове. Имам някакви PDF-и, MP3 файлове. Мисля, че MP3 файл ще е идеален да го покажем. И ще кажем, промпта е дефолтния промпт, няма да се занимаваме. И сега какво става е, че проектът ще разбере, че това е MP3 файл. Ще използва S3 Writer, който тук що имплементирахме. Ще запише файла в S3. Взима малко време, защото явно интернета не е много добър. След което ще стартира transcribe job. И причината защо го записахме в S3 е, защото transcribe иска S3 за input. Нали, това е чейн, който съм го създал вече. И тук сега ще е едно чакане, защото е малко... Това не е голямо видео, малко видео е. И след като екстрактне текста, понеже не му зададах промпт, това беше третия аргумент на main Python script, ще използва дефолтния промпт, който тук що ви показах. Ето, който казва, summarize текста в 300 words. Между другото, в този проект направих нещо много интересно. И което клиенти ни казаха много. Казаха, окей, много ни харесва Bedrock, обаче какво правим, ако има PII data? Или sensitive data? Имаме много healthcare customers, нали, които искат да ползват Generative AI, обаче е проблем. И ние казваме, да, окей, обаче ние имаме Amazon Comprehend. И в Amazon Comprehend имаме едно нещо, което се казва Detect PII. И вече ти като почнеш да четеш по AWS Services Terms and Conditions, някой ще кажат, ние мога да използваме дейта, други ще кажат, мога да не използваме дейта и така нататък, значи винаги ги прочетете. Но Comprehend има един Detect PII endpoint, който не записва данни никъде и ти детектва PII. И де факто аз какво правя? Значи след като екстрактна текста, използвам PII, използвам Comprehend Detect PII да детектна всички PII entities и това е пак един от тези handlers. Токенайзвам всичката тази PII data, нали, името Камен става T1, името Иво става T2, и Катрин става T3 и го пращам на Bedrock Tokenized. И след това, когато Bedrock ми върне резултата, това е тук, аз съм направил local map на тия токени между името и нали, дейтата и токена, untokeniзвам го, за да мога да ретейнеш контекст. Чай да ви дам да си го снимате, ако искате да го разгледате това такова. Това код. Значи това ще има целият source код заедно с всички handlers. Heads up, скоро ще комитна нова версия, защото екстрактнах всички тия стандартни handlers и ги създадах в Python package, който се казва AWS Chain. Ако просто направиш pip install AWS Chain, ще го получиш като пакет. И в този пакет ще имаш правото да си пишеш custom handleri, може да използваш всички хендлери на готово. Пак ще трябва да си направиш main.py файла, но ще можеш да си пишеш custom handleri, да използваш тия, които вече имаме и да го направиш. И така ще приключим презентацията, защото мисля, че сме точно on time. Надявам се, че беше... Не успяхме да направим целият проект, но обаче беше много ambitious task. Може би до година. Добре, айде са 2 минути въпроси и отговори, ако имаме и после ще такова. Да? Зависи. Значи, да, всеки един от тези AWS сервиси има много измерения как може да ги ползваш. Има API, има SDK, има конзола. Конзолата всъщност ползва API. Като кликнеш нещо, това прави API call. Да. И съответно тук какво аз правя е, че аз имплементирам всички тия сервиси, използвайки Python SDK-а. И там имаш различни методи. Нали? Macy има друга функция, нали? Сега ще ти даде друг резултат. Тук между другото няма Macy.
хендлер. Така че ако искаш, мога да го клонираш репозиторито, да създадеш хендлер с Amazon Q и да райзнеш PR. И ако го направите, сложете един хаштаг Amazon Q. Добре, хубаво. Я да видим сега, кой има въпрос? Какъв е прайсинг модела на Amazon? Супер, окей. Да. Сега, целият този проект го написах в рамките на основната част на проекта го написах в рамките на един ден. Докато се опитвах да разбера какво е Amazon Q. До днеска, 6 часа сутринта, 6 часа тази сутрин беше, осъзнах, че досега съм използвал Amazon Q Free Tier за повече от месец, 2 месеца, 3 месеца. Трябва да видя кога ми е първия комит. И ме обзе паниката, че ще съм тук на стейдж, ще напиша нещо, ще избълва глупост и апгрейднах до Pro. Но целият код съм го написал с Free Tier, а модела на Professional версията е 19, за девелопер говорим, е $19 per user per month. И имайте предвид, че тия $19 включват всичко, което днеска говорихме в целия Software Development Lifecycle. Значи, на нас не ни е позволено да правим Apple to Apple comparison с други продукти, няма да назовавам имена на други competitive продукти, но ако искаш да направиш нещо такова с... Окей, ти го каза. Първо ще трябва да ползваш комбинация от сервиси и цената е нещо от сорта на норта от $40, мисля, че per user per month. Така че има го това определен. Супер компетитив от към price perspective и by any means free. Ползвай free, виж как работи, но когато почнеш especially с Code Whisperer, му дай малко време да разбере за какво става въпрос. Защото имаше човек от публиката, който ми каза, аз инсталирах Code Whisperer и видях, че моето ID ми даваше по-добри резултати и затова го махнах. Просто му дай малко време, за да разбере контекст, да разбере твоя кодинг стайл и така нататък. Окей. Това е презентацията. Thank you на всички, че дойдохте. И сигурно ще има някакъв сървей накрая, нали, в зависимост от това дали ви хареса сесията или не ви хареса. Малко накрая беше малко бавничка, но това е трейд-офа на лайв демо. Нали, кажете как мога да го направим по-добре следващия път. И да, благодаря ви, че дойдохте. Аз ще съм тук отвън, така че елате, кажете здрасти. Ако имате въпроси, ще се радваме да отговоря.